Бебета папагали, малък Александър. Чудите се откъде да вземете, търсите в момента. Ами точно сега е сезона и точно сега е момента да се свържете с Тяна Такоев от Бургас, който в момента има бебета. Всякакви цветове. Има жълти, има сини, зелени, както и шарени. Може да видите във видеото, прекрасни са. За тези, които не са запознати, малкият Александър може да се научи да говори и то много добре, имитира реч. И знаете ли, че малките Александри са толкова интелигентни, че могат да се научат на най-различни трикове, така че в Индия ги използват за привличане на клиенти на сергиите, като има туристи. Много е интересно за хората да видят обучени папагали, които стоят навън, говорят и правят най-различни трикове. Така че можете да се здобиете с едно такова сладко бебе. А сега наличните папагалчета са на възраст от 30 до 70 дни, така че може да си изберете и на различна възраст. Малко по-отраснало или малко по-малко. Можете да дохранвате с каша, а можете да си го вземете и изцяло готово, като аз напоследък предпочитам да взимам папагалите си изцяло готови вече, отбили от каша, тъй като е доста по-лесно да се отглеждат след това и да влязат вече в готов режим за хранене, но всеки с предпочитанията си. Имайте предвид, че дори да вземете малко по-възрастно на 2-3 месеца, отново е супер лесно да бъде социализирано, обучено и да остане при вас и да бъде ваш много добър спътник в живота. Така че не се притеснявайте дори да не е на ръчно хранене от ваша страна. Можете да ги намерите при Тяна Такоев в Бургас и сега ще оставя в коментар неговия телефон, за да може да се свържете, да си изберете някое бебенце. Споделете, харесайте и коментирайте видеото, ако искате да виждате още такива видеа. Чао от мен!